Представяме ви рядка двойна суперлуна, синя луна на 31 август 2023. Август 2023 ще бъде един от редките месеци, през който ще настъпят две пълнолуния в началото и в края на месеца. Второто пълнолуние ще е на 31 август в 4 часа и 35 минути и ще настъпи 12 часа и 43 минути след перигея на 30 август в 15:52. Изборът кога да наблюдавате пълнолунието на 31 зависи от вашето географско местоположение и текущата часова зона. Ентусиазираните наблюдатели могат да се насладят на пика на пълнолунието в 21:35 източноевропейско време или 0 часа и 35 времето по Гринуичкия меридиан на 31 август. Началото на този великолепен спектакъл ще дойде в момента, в който луната изгрее над хоризонта. То ще е суперлуние и ще бъде и синя луна, тъй като се случва в рамките на същия месец. Когато луната е на най-близкото си разстояние от Земята по време на пълнолуние, това явление се нарича суперлуна. Суперлуните не са редки сами по себе си. Обикновенно има 3 или 4 на година. Сините луни се срещат по-рядко, само една на около 33 луни отговаря на изискванията. Съчетанието между синя и суперлуна пък се случва на всеки 10-20 години. Според НАСА, следващата синя суперлуна ще озари небосвода чак през 2037. Синя луна – това е название, което обаче няма нищо общо с видимия цвет на луната. Синята луна през август 2023 обещава да бъде невероятно небесно явление, ще свети по-ярко и ще изглежда много по-близо от обикновено. По време на това пълнолуние луната ще изглежда с около 7% по-голяма и около 15% по-ярка. Яркостта и все още може да се види с невъоръжено око, тогава едва ли ще забележите увеличение на размера. Това е третата от 4 последователни суперлуни, които правят своето небесно шоу. Всъщност, луната не придобива син оттенък, въпреки че това също се случва, но е много рядко и се свързва с отразената светлина, преминаваща през земната атмосфера. Наименованието идва от идиоматичния израз на английския език once in a blue moon, използван в разговорната реч, в поезията и музиката, за охарактеризиране на нещо, което може да се случи изключително рядко или никога, подобно на българския израз когато ме цъфнат на лъмите или на куково лято. Този израз се използва, когато искат да говорят за събитие, което се случва много рядко или никога. Като се има предвид, че такова пълнолуние е сравнително рядко събитие, откъдето идва и името. Заедно с синята луна ще бъде възможно да се наблюдава появата на много ярък Сатурн в небето, който визуално ще бъде разположен до спътника на Земята. Този газов гигант ще се вижда малко над и вдясно от Луната. Какво трябва и какво не трябва да правите на 31 август 2023? 31 август, вечерта на пълнолунието, предоставя уникална възможност за различни ритуали и практики, които могат да ви помогнат да внесете положителни промени в живота си и да се свържете с по-високи енергии. На този ден можете да медитирате,
Медитирайте, като се фокусирате върху намерението си и визуализирате постигането на вашите желания. Луната може да служи като мощен източник на вдъхновение. Да създавате талисмани. Правенето на амулети или талисмани с символи или материали, които отговарят на вашите намерения, може да бъде ефективен начин за постигане на желаните промени. Да провеждате ритуали за освобождаване. Символичното изгаряне на писмо с това, което искате да пуснете, може да ви помогне да се освободите от стари задължения и емоции. Да сбъдвате желания. Напишете списък с вашите желания и цели, които бихте искали да постигнете. В този момент те могат да получат допълнителна енергия и подкрепа. Какво не трябва да правите? Да мислите негативно. Избягвайте да се потапяте в негативни мисли и емоции. Пълнолунието може да засили емоциите, така че се опитайте да запазите ума си трезв. Да спорите и да влизате в конфликти. Избягвайте да започвате спорове или конфликти в този момент. Енергията на пълнолунието може да направи нещата по-напрегнати. Да взимате рисковани решения. Не взимайте важни решения прибързано под влиянието на емоции. Дайте си време за размисъл и оценка на ситуацията. Нека желанията ви се сбъднат. Пожелаваме ви щастливо пълнолуние. Благодарим ви, че изгледахте видеото до край. Ако ви е харесало, натиснете бутона лайк, коментирайте и споделете с приятели. Абонирайте се за канала, а ако искате да получавате известия за нови видеа, натиснете камбанката.